ЦСКА пусна в продажба 3 милиона акции на цена 3 лева. От тях бяха закупени 359 206, което се оказа крайно недостатъчно, за да бъде кампанията успешна. ЦСКА трябваше да продаде минимум 1 милион 409 хиляди акции, за да се превърне в публично акционерно дружество. Във вторник, в 13 часа, ръководството на ЦСКА ще даде специална пресконференция, свързана с бъдещето на отбора. Канал 3 ще излъчи на живо брифинга.